после... Айде на мал нещо си там, къде беше. Добре, хайде сега, хора, ние пак ще играем с Кевин на една игра с Белинг Би. Бройне! Добре, с Кевин Де Бройне. Ли, трети клас. Аз имах почти същия аватар преди на този акаунт. Флай. Добре, ела тук. До този. Ела другата страна. Какво Реда? Абе, ела тук. Ела. Газ. G-A-S. G-A-S, ето даже ти подсказвам, бе. G-A-S. Гледай го, Тома. Гледай. Така и свърчи като лайно. Това е елементарно. Так. Такс, бе. А той какво написа? Бегай, ма! Какво е това, бе? Ай! Нига! Не, аз съм... Остава ми просто още един крак. Найс. Yes. Сникер, май! Темпо! Има ли пи? Има. Има и пи. С, няма С. Има ли... Кок. Май! Концепт! C O U S G F E or Country. Ей! Аз го направих. Аре, дано да бъс. Бъгс. Аз ще имам всичките. Аз имах всичките грешени над едно. Бол. Бой. Бол. Бал, бе. Разгеле. Така се пише, бе. Бол. Все едно. Бол като за такова паничка. C-O-M-M-O-N. Това е лесно. Аз чух комент. Какво? То беше... Абис? Абе, не е с абис. Абист. Не е така. Виж как. Абист? Айленд. Това е много лесно. Нали? Добре. Но преди го четех Исланд. Да, аз. Или Айсланд. Empire. Emplay. What the Хора, вие молите ли да Вие разбирате ли тия думи? Employ или нещо си там? Tanked. А тя какво пропусна? Phantom, май. Като фен, май. Phantom. What the fuck? Как, бе, ти си да... Чакай, ела. Голям човек си го... Намерих някаква си. Lexicographer. The fuck? Няма как да го направя. Lexicographer. Не мога да го кача. Lexicographer. Глей. Lexicographer. Чуй, хухухуй. Ти чули? Да. Сега, хора, почваме играта. Моля те, Боже Господи, да не съм първи. Какво първото е лесно? A, B, C, D, E.
Може да забърви. Ау, мали. Ние сме у първи клас. Ние сме у първи клас. Фър. Това е елементарно. Фър. Ей, пропу... А? Елементарна дума. Май, а. Please spell fly. А, ти Please spell jet. Джет. Пич, горчо! Please spell T. А. Коповци. Майка ти! Майка ти! Please spell Аз не мога да... Не много знаеш английски. please spell Бъркахме, много бързо пишеме, майка ти! Аз помислих ци като... The fuck? GDF. GDF. please spell nap. Nap. Аз пък е. N-A-P. Come on, bro. Едвам. Please spell fed. Феда. Фед или Феда, аз не мога да разбера. Но и той не мога да разбера. What the f... Give. Give. Ей, аз ще напиша нига. Please spell Не можеш. End. please spell ink. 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 Давай. Ха? И ти много знаеш английски. N, K. Ink. K. Dog. In. Опа. Аре просто на мас. Добре, чакай. Добре, хора, приключваме с това видео. И да, след 5 минути сигурно ще направя още едно. Please Да spell го еба. Я намери ice.